преминаваме към международната тема, която следим, уважаеми зрители. Расте напрежението около ситуацията в Близкия изток. Израел заплаши Ливан, ако в конфликта с Хамас влязат и други групировки, като Хизбула. Вчера премиерът Нетаняху отиде при войници, мобилизирани на границата с Ливан, и предупреди, че не само Хизбула, а цялата държава ще съжалява, ако реши да атакува. Премиерът Нетаняхо се включи в безкомпромисния тон на израелската армия. Ако Хизбула решат да влязат в конфликта, втората ливанска война ще им се стори приказка. Ще направят най-голямата грешка в живота си, а ние ще ги ударим с сила, която не могат да си представят. Ще означава опустошение не само за Хизбула, но и за държавата Ливан. До сега проиранската групировка северно от границата не показва признаци за мащабни бойни действия, но от време на време обстрелва израелските позиции. Очакванията са, ако Израел започне сухопътна операция в Газа, Хизбула да имат някаква реакция. Но Нетаняху настоява, че друг път няма. Ние сме в битка за живота си. Битка за домовете ни. Това не е преувеличение. Ще оцелеем или ние, или те. И трябва да изчезнат те. По-рано израелската армия обяви, че ще увеличи интензитета на бомбардировките в Газа. Палестинците в анклава казват, че само през последните 24 часа там са убити над 260 души. Но Израел настоява, че ударите са срещу терористите от Хамас. Всяка сграда, която рухва в Газа, е сграда, от която Хамас извършва терористична дейност. За вашата собствена безопасност, преместете се на юг. Ще продължим да нанасиме удари в Газа Сити и ще увеличим броя им. Междувременно втори конвой с хуманитарна помощ влезе в Газа от Египет. Отново става дума за доставка на храни, вода и лекарства на обсъдения от израелската армия анклав. Но липсва нещо основно. Газа има нужда от горива, за да има ток, да работят болниците и дори фурните за хляб на открито. Но Израел отказва конвоите да вкарат горива, защото ще бъдат използвани за военни цели от Хамас. Чакаме на тази опашка от Изгрев Слънце. Пакет питки трябва да стигнат за 3 дни, а говорим за семейство от 30 души. Когато станем сутрин, започваме да обикаляме, да търсим и вода. Всичко това, за да напълним две бутилки. Червеният кръст и червеният полумесец казват, че Газа се нуждае от постоянно работещ хуманитарен коридор. Двете организации искат не само храна и вода, но дори да бъдат допуснати травматолози и хирурзи от чужбина, които да помогнат на огромния брой тежко ранени пациенти. И така, журналистите Валерий Тодоров и Мохамед Халав са тук при мен. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. За съжаление, и днес няма да коментираме нещо хубаво от международната геополитическа карта, а напрежението в ивицата Газа, в Близкия изток, което сякаш така добива все по-високи така, сили. Все по-напрегнато става. Доколко прогнозите наистина вече и след видеото, което видяхме на международния ни редактор, е възможно този конфликт да излезе от границите на ивицата Газа. Да. Заповядайте. Добре. За сега, това, което се случва между Хизбула и Израел, в рамките на нормалното отношение между тях в такива ситуации. Хизбула придържа все още към резолюция, която беше на Съвета за сигурност 1701, която ограничава хвърлянето на ракети повече от 5 км вътре в... И това се спазва? Се спазва в момента, но всичко зависи как ще се случи, ако Израел ще провежда сухопътната операция. И това няма да стане друг избор пред Нетаняху. И политическото, военното, ръководството на Израел от това няма. Тоест неизбежна е тази сухопътна операция? Неизбежна, обаче няма да бъде подобно на тези операции, които бяха до сега през войните, петте войни между Хамас и Израел. Първо. Второ. А преди два дена бившият министър на Иран в една среща с интелектуалци в Тихран, той казва, когато не сме седнали на масата на преговори, тогава трябва да скачем на масата. В същото време самият външен министър сегашния Абдуллахян вчера и в последните
дни на Иран. На Иран, Абдулахян, той отправя директни заплахи към Съединените щати. Че ако ще бъде провеждана тази операция срещу Газа и ще продължават израелците да бомбардират цивилното население в тези размери, унищожаване извън международните закони, и няма начин ние да не се намесваме. И тук става въпрос, Иран иска ли да ескалира и да влиза в директен конфликт с Съединените? Краткият ви отговор, за да дам думата и на господин Тодоров, краткият ви отговор, иска ли Иран? Това е вашата прогноза? Вижте, няма други опции пред Иран. Ако не се намесва и не пуска различните прокси организации в Сирия и в Ливан и в Йемен и в Ирак, де атакуват. И сега го правят от няколко дни. Атакуват американски военни бази в Ирак, американски военни бази в Сирия. Три ракети излязоха от Йемен, от Хути, а обаче те ги засекоха и ги свалиха американците в момента в техния военния кораб, самолето на Сача. Ако не го правят, ще загубят авторитета пред публиката, пред тези самите групи, които поддържат тях, и те са инвестирали милиарди долари. Разбрах. В същото време, обаче, само да добавя, да. В същото време, ако го правят, значи имат вече предупреждение. Съединените щати ще бъдат атакувани, техните съоръжения атомни и стратегическите, всичките стратегически икономически обекти в Иран. Това означава съблъсък директен. Аятола Хаменей в състояние ли да допуска такова нещо, след като ние знаем от войната в Ирак, който продължи между тях и Ирак и Иран 8 години, Иран има една концепция да не влизат в никакъв конфликт въоръжен с други държави. Разбрах ви, господин Тодоров, давам ви думата и на вас вече. А какъв е вашия поглед от това, което каза господин Халаф? Без да звучи апокалиптично, ние се представяме Третата световна война или една по-голяма война, като някаква... Тя не е задължително да изглежда като глобално противопоставяне. Тя може да изглежда като серия от регионални конфликти. Но вижте, Иран какво конфликти казва? Конфликти, да, разбира се, Израел предупреждава, че ако Иран се намеси, Израел ще бомбардира ирански обекти. От друга страна, гарант за позицията на Израел със Съединените щати, и виждате как този конфликт излиза от политическите, от географските, от всички граници. И тъй като няма достатъчно международни гаранции да се удържа един такъв процес, действително нещата придобиват доста тревожен оттенък. Първо, Иран... Да добавим и Ливан в цялата... Вижте, защо само Ливан? Вижте какво става Ирак, Сирия, Афганистан... Ама защото Нетаняху е заплашил Ливан, ако в конфликта с Хамас влезе Хизбула. Да, разбира, защото Хизбула. Да. Тоест, идеята е, че ако се открие втори фронт по линия на Хизбула, то тогава вече ситуацията действително придобива, ако допуснем, че този конфликт за сега е затворен в някакво пространство, той става наистина регионален конфликт с възможности да възпалява други региони, да намеса вече страни, които са част от тази глобална политика на напрежение и несигурност. Фактически този конфликт носи потенциално огромни заплахи. Като добавим войната в Украина, противопоставянето там, и наслагаме още един конфликт, ние вече сме много близко до загуба на контрол върху регионалните процеси в най-горещите точки и региони. Това е най-тревожното. От една страна Иран не може да избяга от тази закрила, която упражнява и влиянието, което упражнява върху екстремистски организации. От друга страна, Израел, Съединените щати удържат Израел да не атакува Иран. Всичко това в един момент може да се разбърка в едно кълбо, като отчетем и факта, че Русия сега мълчи, а да не забравяме, че Русия също има известно влияние в този регион. Изобщо света се разделя. И тук идва въпроса, може ли този конфликт да бъде изведен от Близкия изток и да се превърне в международен конфликт? Аз първо искам да ви кажа защо Ливан.
Да, кажете. Ливан е много една държава, която контролира 100% от Иран. Всичко... 100% контролирана, да, от Иран? Няма. Самият премиер, служебният премиер на Ливан, в Ливан няма правителство. От години, две години, няма президент от повече от една година. Защото Хизбулах не допуска да има независими политици да управляват страната. Трябва всички да са ангажирани с него. Първо, Хизбулах играе една много важна роля в това конфликта между Съединените щати, Израел и Иран. Ние в момента гледаме, че Иран не иска да жертва Хизбулах, да жертва Ливан, защото удара ще бъде, и това беше, имаме такива индикации и от Съединените щати, и от Израел, че ще атакуват Ливан. Не само обектите на Хизбулах, военните бази на Хизбулах. Ще атакуват целият Ливан, ще го връщат, ако спомните годините на първата окупация на Бейрут, която беше 82-а година, и в резултат на тази окупация бяха извадени палестинците с кораби, бойците, обаче тогава беше Ясър Арафат, покойният Ясър Арафат. И Фатах, и бяха извадени, отишли всичките в изгнание в Тунис. Иран, въпросът е дали ще жертва Ливан и Хизбулах. Няма начин. За сега. За сега. Какво излиза? Всички бойци, голяма част от тях, отиват в Сирия, в Голанското възвишение. Оттам идват иракските прокси групи и сирийските проиранските групи в Сирия. В момента всичките се натрупват с дронови оръжия. Има информация, че лидера, шефа на Революционната гвардия, бил преди 4 дни управлявал щаба, в който ще води операциите и атаките срещу Израел от Голанските възвишения. Има елитната група на Хизбулах, която се казва Ар-Радуан, пристигнала вече там. Тоест искате да кажете, че тя организацията вече си тече, тя е факт, вижте, и изобщо няма съмнение, че, да, ще се това, стигне. Знаете ли какво се казва? Иранците вече не крият. Това се казва обединение, активизацията на фронтови. Там, вижте, там има изградени структури. Хизбулах има силно влияние върху управлението на Ливан. Освен това влияние в други точки. Вижте, че наоколо, като вземете положението в Сирия, като виждате отслабването на Йордания. Значи този конфликт носи потенциално риск от сблъсък вътре в ислямския свят, едновременно с това да засегне интересите глобални на държави, които се вглеждат в този конфликт и трябва да защитят своето влияние. Да добавим, че войната ще се води в градски условия. Аз съм го наблюдал това и на времето в Чечения, когато руските войски, обучавани за тотална война, влязоха там. Градските условия са нещо друго. Тук говорим за рисковете от огром... Не говорим само за жертвите. Говорим за хуманитарна катастрофа. Това означава да се унищожат, да се унищожи гражданската инфраструктура, защото трябва да се унищожат тунелите и базите. Като добавим, че наместата от Ливан... Това се превръща в една изключително гореща точка и в отговор... Международен конфликт може международен да конфликт с влиянието на Иран. Все още не сме там до това ниво на... За сега сме в сферата на предупреждение. Разбрах. Страните се предупреждават една друга. Да. Време да по финално изречение от двама визия. Да говорим за военната, сухопътна военна операция. Дали ще се случи? Кога е прогнозирате да се случи? Защото вие казахте, че това е неизбежно. Това, което пречи в момента, израелците виждат, че все още Хамас има голям потенциал и арсенал от ракети, които ги хвърлят и стигат до Тел-Авив. Първо, второ... И заложниците, да не забравям. Имаме въпрос с заложници, които има сувалки в момента преговори на Катар и на Турция и на Арабските емирства. Отчасти
опит да ги освобождат. Вчера има една много важна инициатива от Хамас. Казва ние, тези цивилни заложници не сме ги взели ние. Това са други въоръжени групи. Ние сме готови да ги освободим веднага безусловно, но само да осигурите на нас някакъв простор да спирате побендировките. Това доколко ви звучи реалистично обаче? Те искат да накарат Нетаняху да спира разрушаването на Газа. Не, те ще го направят, обаче срещу това. И това е за тях голяма победа. Господин Халав, с едно изречение, просто нямаме време, влязохме вече в времето. Прогнозата ви кога ще се случи тази сухопътна операция? Защото пак казвам, вие в началото на разговора обявихте, че това е неизбежно като отговор. Значи тази операция няма да бъде разходка. Трябва да продължава доста време и няма да бъде, както ви казах преди малко. Първо, това ще бъде, трябва в рамките на няколко дни да започне. С масирани, продължават масирани атаки и след това ще дойдат белдозери и да изчистят всичко разрушено от там сградите. Да отварят петия, влизат инженеровите части на армията. Добре. Да виждат къде са тунелите и къде са капаните и тогава вече ще дойдат танковите. Разбрахме. Благодаря ви, господин Халав. Финални думи от вас, господин Тодоров. Изключително сложна ситуация за всички враждуващи страни, защото всяка от тях има причини да се въздържа. Същевременно и има причини да атакува. Но една такава сухопътна операция, първо ще тече подготовка, т.е. ще се разруши гражданската инфраструктура, след това ще се тръгне към дълбочинни атаки, т.е. разрушенията ще са колосални от една така сухопътна операция. Да не говорим пък за съдбата на населението, което е в лагерите за бежанци, което не е известно каква съдба ще има по-нататък. Благодаря ви много, господа, за това гостуване и за този разговор. Бързо сега отиваме към народ.